Края на всеки месец юни започвам трескаво да броя дните, които остават до юни следващата година, когато ти, Иво Иванов, или Ива Иванов, както казват в твоята гимназия, ще се върнеш отново тук при нас, за да можем да си говорим на живо и да те прегърна. Нямам търпение да изпеем заедно Yesterday на турски, да се качим отново на Вихрен, отново на Мусала, както и да отидем на нови, непознати места. Копере, ние страшно те обичаме. Няма да те хвалим, защото си скромен. Ще ти стане неудобно. Ще използвам думите на Гошо Минчев. Важното в живота е приятели да имаш и повече да даваш, отколкото да взимаш. Важното в живота, това е любовта. Богатството и славата са просто суета. Тъй като ти имаш много приятели и много любов, ти пожелаваме до идването ти в България сега през юли да се отдадеш основно на суета. Самия факт, че един от подаръците, които правя най-често на моите приятели, е твоята книга, или по-точно някой от твоите книги, казва достатъчно. Още веднъж, ти... много те обичам. Аз ще ти направя една лична хака. Колеги, моля. Плаша се, плаша се! Акамате камате каура. Атенейте тангата пур ур нанайтики факафититера. Упаре фититера. Обичаме те, Ивец.